Добро утро с новините по света у нас в 8 сутринта. 395 са новозаразените с коронавируса за последното денонощие при направени 1581 теста. Това означава, че 25% от изследваните са положителни за COVID-19. В болница са настанени 1500 души, като 74 са в интензивно отделение. Излекуваните за последното денонощие са 31, починали са 18 души. Най-много нови случаи има в София 145, в Сливен са 84. Медицинският университет в Плевен преминава от днес към обучение в електронна среда за срок от 2 седмици. 17 студенти са с положителни PCR тестове до момента, като продължават изследванията на контактните лица. Единствено обучението на стажант лекари, 6-ти курс медицина, ще се провежда присъствено. Тестовете за коронавирус като част от диагностиката да се назначават само при симптоми и без посещение при лекар, смята доктор Чобанова от Сдружението на общопрактикуващите лекари. Освен това, направленията не трябва да имат лимити, затова и не трябва да са финансирани от Здравната каса. Според нейния опит, намаляването на дните от карантина от 14 на 10 е логично, защото симптомите се проявяват предимно първата седмица. По наблюденията нашите на колегите и това, което споделяме като практика, много малко са пациентите, които развиват клиника след седмия ден от карантинирането. Тоест, ако някой е заразен и ще развие заболяване, обикновено това се случва в началото. В този смисъл, може би има логика. Не мога да кажа, не разполагам с цялата информация. 180 000 противогрипни ваксини ще бъдат в аптечната мрежа до обяд и ще бъдат разпределени в цялата страна. Това казва в денят започва председателят на Асоциацията на собствениците на аптеки Николай Костов. Това са последните количества, които влизат в страната по поръчка на Здравната каса. От света. Италия въвежда нови мерки в опит да ограничи втората вълна от COVID-19. Те засягат основно баровете и ресторантите, които ще затварят най-късно в полунощ. Броят на хората по масите ще бъде ограничен до 6, а заведенията, които не предлагат обслужване на маса, ще затварят още в 18 часа. Кметовете ще имат правомощие да затварят след 21 часа улици и площади, където се събират много хора. Учебните занятия за сега продължават присъствено, като се насърчава гъвкавост при гимназиите и образователните институции. Италия регистрира повече от 11 000 нови случая за денонощие, което е с около 1000 повече спрямо предишния рекорд ден по-рано. Ситуацията е критична. Правителството е активно, но всеки трябва да участва и заедно да преминем през този труден момент. Френският президент Еманюел Макрон е разпоредил засилване на мерките за сигурност в училищата. След заседание на съвета по отбрана, Макрон е поискал незабавни действия за борба с тероризма. От днес започват проверки, кои са авторите на 80 съобщения в социалните мрежи, които изразяват подкрепа за убиеца на учител. Франция има намерение да експулсира 231 чужденци, които са в правителствен списък за наблюдение заради предполагаеми екстремистки религиозни убеждения. Съобщението на Reuters, позовавайки се на полицейски източник. За сега, Френското вътрешно министерство не е коментирало информацията. Учителят по история беше убит в петък. Преди това той беше показал карикатури на пророка Мохамед в час за свободата на словото. Британското правителство започва кампания под надслов «Времето изтича». Тя цели подготовка на бизнеса във Великобритания след края на преходния период, независимо дали ще има или не сделка за Брекзит. Планирани са срещи с бизнеса, изпращат се писма до компании с разяснения за новите митнически и данъчни правила. В рамките на кампанията ще се предоставят и съвети как да се работи в бъдеще. Брюксел се надява преговорите да бъдат възобновени, а днес главният европейски преговарящ Мишел Барния ще разговаря чрез видеовръзка с британския си колега Дейвид Фрост. В Лондон британският вице-премьер Майкъл Голв ще приеме заместник-председателя на Европейската комисия Марош Шефчович. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.